Hello there, I'm Stavri Stavrev, and this is qualification number one of Cyprus Trollon 2017 Skilled Man. For thrusters, we have a 10 kilo plate, 125 and 20 kilo bar. Same. For the cluster, 20 bar. 20 kilos, 20 kilo, 20, 20, 20, 100. Готов? Да. Две, едно. Давай. Супер, 50 секунди. Три секунди, сарка. Мата ми само. Да, ще горя, ще горя. Петнайс. Само с лице на там се набирай. Към прозорца. Пет секунди. И три, две, едно. Давай! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс, тринайс, четринайс, петнайс, шестнайс, седемнайс, осемнайс, 19, 20, 21. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, тринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс, тринайс, четиринайсе, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс, тринайс, четиринайсет, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8. Край. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Край. Браво, бе. 2017.